Здравейте отново. Продължава украинската офанзива в руската Курска област. Една седмица след началото и Киев обяви, че контролира 74 населени места на руска територия. Главнокомандващият украинските въоръжени сили генерал Александър Сирски заяви във вторник, че украинските сили са завзели 40 квадратни километра нова територия през последните 24 часа. Твърденията на Киев се разминават с тези на Русия, която твърди, че украинските войски са били спрени, а Министерството на отбраната заяви, че атаките са били отблъснати в села на около 26 км от границата. Междувременно Вашингтон обяви, че не е бил уведомен от Киев за офанзивата, а Джо Байден я нарече истинска дилема за Путин. Украина се защитава от тази агресия. От самото начало това е агресивна война на Кремъл срещу Украина, чисто и просто. Искам само да повторя това, което казаха някои други представители на администрацията, а именно, че не сме участвали в никакъв аспект, нито в планирането или подготовката на тази операция. Но нашата роля е да подкрепим Украина, за да може да се защитава. На този фон се появи информация, че Русия обучава военноморския си флот да насочва ядрени ракети за обстрел в Европа. Обучението е било в случай, че възникне конфликт с НАТО, пише в секретни документи, които се цитират от Financial Times. Всички тези последни новини около войната на Русия с Украина ще коментираме сега с бившия военен министър Николай Свинаров. Здравейте и добре дошли в предаването. Сега виждаме, че този път, като че ли украинските военни, Володимир Зеленски, са решени да стигнат до край в тази контраофанзива, която провеждат на руска територия. Какъв очаквате да бъде резултата от нея? Ще отстъпи ли Москва? Много е труден термин, а какво значи край на тази офанзива и какво значи да се достигне до край. Фактът е, че след едно продължително затишие, военната и финансова помощ, която започна мощно да получава Украина, дава своите резултати. Това не само повдига военните възможности, но и самочувствието на армията на Украина и дава възможност действително за едно позициониране за бъдещи преговори. Аз се опитвам оптимистично да гледам на въпроса. В момента, според мен, и двете воюващи държави търсят подходящите условия да седнат на масата на мирните преговори. Дай Боже да съм прав. Останалото да разчитаме, че Украина без външна намеса, и то говорим за пълнокръвна намеса, не само на въоръжение и техника, няма как да направи позициониране в Русия, което да бъде решаващо за изхода на войната. Но факта, че започнаха действия на руска територия, вече означава друго самочувствие, други основания и други условия, които Украина търси за един евентуален мирен процес в, дай Боже, близко бъдеще. Дай Боже, както казвате вие, обаче какъв очаквате да бъде отговора на Москва? Очаквате ли всъщност това, което в момента се случва на руска територия, действително да ни доближи до започването на един евентуален диалог и мирен процес, или точно обратното ще ужесточи още повече военните действия? Ами обратната прогноза на моите думи всъщност е негативната. Всичко е възможно в тази война, особено когато ние нямаме никакво отношение нито към механизма на вземане на решения, нито към аргументите, въз основа на които тези решения се вземат. Така че много е трудно това да се предвиди. Аз затова гледам оптимистично, защото факта, че Русия се готви да атакува държави членки на Алианса в случай на по-мощна намеса на НАТО в войната, означава две неща. Първо, да разчитаме, че тази така наречена секретна информация изтеква случайно, е несериозно. Това е пак част от пропагандата и от другата война без оръжие, която се води между Европа и Русия в момента. Говорите за хибридната война. Да. Добре, какъв все пак очаквате да бъде отговора на Кремъл? До сега видяхме някакви спорадични изказвания, включително на Медведе в социалната мрежа X. Обикновено така тона е доста воинствен, включително се говореше за танкове, които може ли да стигнат до Берлин. Това знак за паника ли е всъщност в руските власти? Едва ли, по-скоро според мен
Русия от началото на войната преосмисля своите действия. Очевидно е за всички, че началото на войната не беше адекватно на очакванията на Кремъл за нейното развитие. Украина показа много силно национално чувство, много силно чувство за отговорност, за запазване на териториалната си цялост и своя суверенитет. В този смисъл, действително, Русия не иска да има от всички страни съседи, които са членки на Алианса, но постига обратния резултат. Нека да напомним за приемането на Швеция и Финландия в Алианса, което беше, според мен, един неочакван удар за президента Путин и за цялото руско ръководство. И все пак споменахме преди малко в началото на нашия разговор за тези учения за потенциални атаки с ядрени оръжия срещу Европа. Вие казахте мнението си, че тази информация едва ли изтича случайно точно в този момент. Какъв очаквате все пак да бъде отговора на държавите от НАТО, дори на политическо ниво? Според мен, през последните поне 60 години подобни операции се подготвят. Защото нека сега не си мислим, че студената война беше чак толкова студена, колкото на нас не се струваше отстрани. В целия период на студената война, и то не само покрай Карибската криза, а и в целия период на събитията в Украина, в Унгария, в Чехословакия и така нататък, всъщност имаше възможност за упражняване на военни действия от страна на Съветския съюз. Русия като правоприемник няма различна военна политика в този смисъл и решенията, които в момента се взимат в Москва, ясно го показват. Така, по всичко личи от военните действия, които в момента се водят на руска територия, че Русия най-малкото подцени, за да не кажа проспа, тази контраофанзива, която са подготвили украинците. На какво според вас се дължи това и говорили за много сериозни проблеми в руските служби и в руската армия? Ами аз не искам да бъда лош пророк, но според мен Русия винаги е гледала партикуларно на своето население и на своята територия. Ако подобни удари бяха в Москва или близо до Москва, реакцията ще да бъде различна. Това се отнася не само за конкретните действия на Украина последните 10 дни, а се отнася и за цялостното развитие на войната. Ние, разбира се, нямаме ясна статистика, но рано или късно ще стане ясно от кои части на Русия са мобилизираните военни, които участват на фронта и колко от тях действително са от централни градове на Русия, за да могат да имат въздействие отвътре върху руските власти и вземането на решения. Така че според мен много е трудно да се направи преценка. Тази партикуларност се изразява винаги през годините, още в голямото обединение Съветски съюз, а сега се изразява в също голяма степен. Според мен много малко са руските граждани, още по-малко са руските граждани от централните райони, които имат пряко участие в военните действия. И които може би ги подкрепят? Това с подкрепата е друг въпрос. Русия, за разлика от всички демократични държави, в това число и България, живее с изключително по-висока степен на страх в своето население. И това се отразява, разбира се. Виждаме, че няма в Русия протест, който да не е завършил с арести и убийства. Това, разбира се, оказва своето влияние и това е процес, който е започнал още преди 80 години и продължава и до днес. Благодаря ви за този анализ в студиото на Твоя ден. Продължаваме, разбира се, да следим изключително внимателно това, което се случва в Курска област. А сега насочваме вниманието си